Кандидатът за кмет на Пловдив, издигнат от ДПС Петя Раева, събра деца от български, ромски и турски происход на празник. Заедно с Петя да четем и пишем. Празникът беше в офиса на фондация Рома в квартал Столипиново. Специално представление изнесоха и любимците на децата гуцумецани. България ще стане прекрасна страна и само и единствено с усилията на всички нас това може да бъде осъществено. Никой сам не е виновен, нито отговорен за името си, за родителите си и за всичко останало. Трябват ни общи усилия, за да постигнем всичко, за което се борим. За това, за силните работа, за слабите грижа. Това е, може да започваме с четенето на приказката. Заедно с децата кандидатът за кмет чете любими български приказки. Показахме колко добре могат да четат и колко са грамотни тези деца, умни, интелигентни и с усилия от наша страна ние можем да направим нашата нация изключително умна. За района са предвидени много неща, не мога с едно изречение да изчерпа цялата програма. Най-вече се предвижда ограмотяване, посещение на училищата в класни и извънкласни занимания. На всички деца бяха раздадени подаръци, тетрадки, учебни помагала и книжка с български народни приказки.